си оставихме багажите в хотела и сега отиваме на плаж. Сега, Магито ще яде бисквита на тортата. Нямам да пием. За десерт. И сега се наядахме. Вижте гледката, просто е уникално. Залезахме се, сега отиваме до хотела да вземем свичери, поне стана хладно. Хора, дойдохме в хотела, Магито ще слага молив. Облечени сме. И отиваме да се разхождаме. Ние слягаме, защото сме вече много изморени. И ще се видим утре. Така че ден едно приключва. Йончи, здравей! Абе, та снимка нямаше ли да стане, ако си я бях направила на ръката? Щеше. Защо не ми каза? Еми, ще пробваш после. О, сладко. Преди малко излязахме от водата, сега се печем. Съхнем. И след малко отиваме да ядем и след това най-вероятно на басейн. Да. Тоник, ама да гледам. Ади, хафе, яш. Айде заминаваме. Така, преди малко бяхме в басейна, сега лежим на шезлонзите. И след малко ще ходим на другия по-големия, понеже в момента сме на малко басейнче, което е към нашия блок. Да. Ето я Маги. Питаме Маги. Чакай, че го видиш. Ето го басейна. Хора, отиваме на плажа. Прибрахме се от басейна и аз направих кокче. Обляках се с друг баски. И така. Дойдохме на плажа и сега си почиваме. Ето я Маги. Пием фрапета. Оп. Вижте колко е красиво просто. Има много приятна музика. И да, след малко ще ходим да пазаруваме в центъра. И така после ще го измислим какво ще правим. Хора, добро утро! Времето е каквото ни е настроението. Отвратително. Чакайте. Да, вали дъжд. Ходихме до магазина преди малко, ядохме. И сега най-вероятно ще стоим в апартамента цял ден, понеже е студено. Аз съм с свичера, не се взех дълги дрехи. И нямам дълъг панталон. И това ще бъда по-къс сега, ще ми е страшно студено. Може да отидем до центъра, до някакви магазин, да си купим по-дебели дрехи. И така. Не така. Дай ластичната на капа и си вземи твоите, защото ти си много да се разходи. Ще ядем суши за обяд. Като истински инфлуенсъри. Айди, грабвай. Не мога. Що? Дайте, че разви бахте. Бъдеш го изяда. Да. Оправихме се и сега отиваме в центъра, за да си хванем автобус до Лозенец и отиваме да видим братовчетка ми. Сега вървим до Царево, понеже ще стане по-бързо, отколкото да чакаме автобусите. Наистина? Да, и аз не знаех, че е за там. Добре, няма значение. Автобуса ни за Лозенец е към... Колко беше? 3:30. Сега е към 2 и нещо, така че ще отидем
ще се разходим. Момент ще има кола. Да. Вървяхме ние към Царево, с идеята да отидем пеша и даже си бяхме преценили времето точно. Обаче един таксичия ни спря и ни каза, искате ли да ви метна безплатно. И ние стоим и викаме, айде добре, какво толкова може да стане. Качихме се, закара ни до автогарата, разхождахме се, отидахме на автогарата, качихме се на автобуса и сега се озовахме. В момента отиваме да търсим братовчетка ми някъде към плажа, предполагам. Ще снимам някакви кадри по-късно, не съм сигурна колко точно ще снимам. Не знам тя дали ще иска. И ни взимат. Прибрахме се. Не знам дали се вижда. Седнахме на няколко заведения, пообиколихме и ядохме пица на лъкче. Понеже не ни се сядаше да ядем някъде и бяхме много гладни, искахме да ядем нещо набързо. И след малко ще почнем да приготвяме вечерята. Направихме си да ядем и ще ядем картофено пюре и паржола с гъбен сур. Сме на тази прекрасна гледка и още вали дъжд. Времето е отвратително, ама няма проблем. Йончо ми молите. Дайтилка. Отиваме до магазина да си вземем нещо за пиене и нещо сладко най-вероятно. Не знам, просто искахме да се разходим малко, понеже ни е много скучно в стаята и не ни се спи още, имаме много енергия. Ето я, Магито говори по телефона. Хора, добро утро. Вчера забравих да снимам, понеже в стаята бяха влезнали пеперуди и комари, защото... Чакайте. Бяхме бутнали вратата на така. Имат такова перде, ето там. И бяхме дръпнали. Обаче не се сетихме, че може комарите и пеперудите да влязат отзад за това перде и да излязат. Те точно това направиха. И не беше много приятно. Цяла вечер ги убивахме и ги хващахме с салфетка. Аз имам огромен страх и фобия, даже. И беше малко мъчително и много неприятно. И така да след малко мисля да вляза в банята. И след това ще ходим на плаж. И най-вероятно ще отидем после да ядем нещо и на басейна. Предполагам. Докато малките са в стаята и спът. Понеже не мисля да оставаме сами на плажа. Нито може да влезем във водата, защото някой може да ни вземе нещата, нито нищо и наистина няма смисъл. И вечерта може да се разходим някъде, не знам, ще го измислим. Изкъпах се, облякох се и след малко отивам на плаж. Така, турба, явно са ми взели кърпата за плаж, така че слагаме ветрило, олив и червило. Извадил четката за коса. Защото накъде сме без четка за коса. На плаза ще си махна дрехите да остана отдолу по бански, понеже съм с бански. Книжки. Важни са. Не знам колко ще прочетем от тях, но важното е да имаме. И за малко да забравя най-важното. Възглавници. И пояс. Айде, заминаваме! Хора, прибираме се от плаж и малките ще спят, ние ще ядем суши за обяд и след това ще ходим на басейн. Взехме си някакви коктейлчета от магазина в бутилка и сега ще ги пробваме. Така, тест. Пробваме зелени.
Ми бива. Свежичко Сладко е, свежичко, Да. много вкусна менка. И, добре, и сладко. Да, есть. Сега ще дам на тебе. Какво ми звучи? Абсолютно. Той не ми харесва. И мен ми харесва. Уербак. А? Давай. Има вкусно. Прах за пране. И прости. Да, май сладко. Да. Това Това най-ми сега ще ми харесва. хареса най-много, дай да бъде. Значи мохитото е за мен. Слизаме на басейна на нашето Май любимо стигна. място. Да. Давай, Маги. Хора, идваме на плажа отново за пореден път. Понеже ни доскоча на басейна и ни изчезна слънцето. Идваме да се печем тук. Снимахме се и сега отиваме да се разходим малко, понеже малката скача на батут, който е 30 минути. 30 минути трябваше да обикаляме някъде. И сега отиваме да ядем. Добро утро, хора! Вчера малко забравих да снимам, понеже бяхме много изморени. Аз тръгнах да се разболявам, нещо ми се стори, че дигам температура, беше много отпаднало, много зле и реших просто да не снимам. Така че ще снимам днеска. Днес е предпоследния ден, утре ще пътуваме за наобратно и най-вероятно само ще ходим на плаж. Така че не знам изобщо дали се вървето амалито. Събудихме се преди малко, облякахме се и сега отиваме на плаж. Да ви кажа честно, винаги като ходя някъде за повече от 2-3 дена просто ми омръзва самото място. Не мога да стоя на едно място, да гледам едни и същи неща и да ми е интересно. Просто не ми е. Ако ходя да се разхождам в някои други градове близо до това, който съм отседнала, окей. Обаче иначе много ми доскучава. Вчера забравих да си намаля със слънцезащитен крем, когато бяхме на плажа и леко съм изгоряла, тук по лицето съм червена. Аз по принцип не изгарям, просто хващам тен, обаче този път явно съм изгоряла. И от слънцето явно имам някаква алергия и почвам да се обривам. Ей, тук съм се обринала цялата, на гърба и на лицето почнах да се обривам отново. И изобщо не е приятно, така че днеска ще се намажа и се надявам да не забравя този път. Думи и само ще да кажем същата дума. Значи, каза ми различни думи, примерно чадър, шезлонг и риза и примерно трябва да кажем една и съща дума, трябва да е нещо подобно на трите думи, които сме казали. Примерно плаж. Разбираш ли? Добре, дай да го заиграем. Просто казваш някаква дума. Добре сме. Добре. 3, 2, 1. Кофа. Фламинго. Какво каза? Кофа. Тя каза фламинго. Аз казах фламинго, Добре, тя каза банански. Добре. Айде. 3, 2, 1. Шадра. Плаж. Мислех си, обаче нямаше да е толкова рано. Ете ми крайности. Може да го скъсвам. Брат. Сега ти не мога да махна костюм. Айде обанята двамата директно. Диана, обанята. Сега как се прехвърлиш? Прехвърли другия крак. Йоп! Хора, на приключенствахме се.
И сега идваме да ядем. За награда. За награда. Нали, какво стана? Селизорката идва и малицам сте. Още не сме избрали. Не съм казала така, казах просто. Ами, още не сме готови. Кой искате? С Чича. Защото е най-близко до той. Сега ще го пусне там. Ево. Понеже мама като малка никога не ми вземаше. Сега ако спечелим това. Коя? Ако спечелим Не. Що? Взема е тая на Ело. Ело, знаеш кога ще я вземеш? Давай. Математиката ми казва, че съм нагледна. Правя математиката. Чакайте да си ми го изпуснал. да ядем суши. Така, хора, това е анбоксинг на онова топче, дето спечелих преди малко. Оп. Това е топче. Не виж Snow White. Фрозен? Тая, кога биш? Она е с ябълката. Да, Снежанка. Защото е снежна и Фрозен. Замръзна от кралство. Макар че. Които не са сгънати. Нищо, аз поне си имам нова чанчичка. Това е такова. Да. Я виж отгоре. Иди. Ето имам си нова чанчичка. Кой ще ядем десерт? Аз взех чизкейк, Магито ще яде лава кейк. Не се казва кейк, не искам просто забрах. Сега ще пробвам. Чакайте, ще лава. Ще текнеш ли? Добре, да, не тече. Хубаво е. Това беше всичко от мен. Надявам се да ви е било толкова интересно, колкото и на нас. И ще се видим в следващото видео.